кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Националната среща на експертите по социални дейности и здравеопазване от общините се организира от Националното сдружение на общините в Република България и се провежда от 25 до 27 юли в Сандански. За темите, които ще се разглеждат на събитията през трите дни, разговаряхме с изпълнителния директор на сдружението Силвия Георгиева. Планираме в програмата на срещата да поговорим за всичко свързано с ангажиментите на общините по предоставяне на социални услуги. Представители на кои общини очаквате да дойдат? Ами, както казах, над 100 колеги са от над 100 общини. Не мога да изборя всички, от всички големи общини, от по-малките, от София, Пловдив, Варна, Бургас, домакините от Сандански, Велико Търново и голям брой други общини ще бъдат тук в рамките на срещата. Може би е важно да кажа за вашите зрители, че в България общините отговарят за предоставянето на над 92% от социалните услуги, т.е. почти за всички социални услуги. Това, което съм сигурна, че гражданите на Сандански получават като услуги от общината всеки ден, например доставянето на топъл обяд, домашния социален патронаж, дневната грижа за деца и възрастни с увреждания, домовете за възрастни хора, услугите за деца с различни увреждания, подкрепата за родители и деца в риск. Всичко това са услуги, които предоставят общините. Около 70 000 са общинските служители в самите общини и в социалните услуги, които предоставят услуги за над 500 000 български граждани. Това е един огромен обем от задачи и работа, които се извършва всеки ден. Тяхното финансиране и по-доброто им организационно развитие ще обсъждаме в следващите 3 дни. Така че постарали сме се да покрием целият спектър от задачи, които имаме в социалната сфера с програмата на нашето събитие. На събитието вчера присъстваха министърът на труда и социалната политика, доктор Иванка Шалапатова и заместник-министърът Майя Василева. Форумът бе открит от кмета на община Сандански Атанас Стоянов. Всички вие дошли от близо и далеч от различните краища на страната, за да обмените опит, знания, умения, практики, добри практики, вероятно и не чак толкова добри практики, може би и нови тенденции в регионалната и национална социална политика и услуги. Всичко това, разбира се, убеден съм, с една обща насоченост. Все по-добри, все по-хуманни, все по-достъпни социални грижи и услуги от страна и на местните власти, от страна и на централната изпълнителна власт. И приветствам всички вас още веднъж с добре дошли тук в нашия гостоприемен град. Да ви поздравявам наистина спорна и добротворна работа. В рамките на събитието ще бъдат обсъдени резултати от работата на социалните услуги на общините в България, състоянието и качеството на услугите, примерни модели на междуобщинско сътрудничество. В програмата ще се включат и представители на УНИЦЕФ България за подкрепа към най-уязвимите деца и семейства. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.